Гогата колко нощи в 82-и епизод на 4 Bars. Абонирайте се за нашия канал, харесайте това видео и напишете по един коментар. Колко нощи обикалял съм, колко нощи съм оставал сам. От малък свикнал да бъде улично куче. Много грешки направил съм, но дори от тях научен. Аз избирам първите 4 бара от песента. Душа студена, сърцето твърдо като камък. Музика, любов и семейство е моя пламък. Разпадащ се панелен сив блок е моя замък. В такава среда израснах още от малък. Много добро влизане, защото бита предварително ти показва, че ще бъде малко по-истинска песента и дори депресираща, ако искаш, защото ще има изповед. И реално с тази четворка за влизане смятам, че е оцелил точно правилния начин да влезе на този трак. И все пак да кажеш, че панелката е замък, мен ми хареса. Това трябва да приемаме откъде сме. Ако трябва да сме честни, наистина около нас е някаква сива джунгла, независимо дали си в по-голям град или където и да си в България, може да релейтнеш на това с панелките и замъка. Също и позитивизма, нали, във втория бар, където той казва какво му е спасението и това са музиката, семейството и любовта. Го палят, за да могат да живее в тази сивота. Доста добре избрани думи цялостно. Въпреки че тия рими точно са супер често използвани, ми харесва стойността на изреченията, а римите ги е ползвал, нали, колкото да върви в флоу, но всъщност описва много правилно средата, която ни заобикаля. И това, което му дава сила да продължи. Ето е и моята четворка. Плачи после, смей се сега. Той е кварталник, али в сурова среда. Рапа е в ушите ни, още от малки деца. Нокията беше с копчета, ама не за трева. Силно. По принцип, за разлика от доста четворки от песни, които избирам, където обикновено има един момент от четворката, който е най-силен и ми харесва, тук цялата четворка е много подредена, всичко е на място, всеки един бар ми харесва, дори с това, с което започва, нали, плачи после, смей се сега, за мен е някакво олицетворение на това как живота е прекалено кратък, за да тъгуваш за някакви работи, смисъл наистина трябва да се смееш, смеха е здраве. Страданието, нали, и плача може да ги оставим за малко по-натам или за ни по-неприятни моменти. След това, втория бар, с който продължава суровата среда, в която си израснал в квартала, той всъщност по-рано в песента, мисля, че да, по-рано е, споменава, нали, за Сивия, за панела, в който живее. Това мисля, че много хора могат така да релейтнат на точно този бар, на обстановката, която описва, особено хората, които, нали, освен че са израснали в квартала, са израснали в по-кофти среди. Малко или много всъщност това нещо те изгражда, така или иначе. Аз се радвам, че той ги споменава тия неща. Третия бар, където продължава с това, че рапа им звучи в ушите от малки деца. Малко или много това съпътства дори средата в панела, в блока, в квартала, масово. Хората, които са израснали така, са израснали и с тази музика, което отново е плюс, поне в моите очи. Много е важно коя гледна точка на рапа си гледал нещата. Тук вече мога и аз да релейтна. След това вече продължава да прави си едни сравнения. Обстановката, в която живее, почва да описва едни такива дадени атрибути, които са били доста ключови както за тогава, така и за сега. Обаче има много огромна разлика в кой аспект са ключови. Тук визирам телефона, за който говори, Nokia с копчета. Във времето Nokia с копчета просто беше опция да притежаваш такова устройство. В смисъл нямаше телефони, които да бъдат по-модерни. Всички ползвахме Nokia с копчета. После имаше разни други такива плъзгащи с капачета. Това. Но Nokia с копчета си остава емблема. В днешно време вече пък се ползва за други неща, които той доста така бегло ги реферира.
Няма да изпадам в подробности, да не хвана тук да ни страйкнат нещо. Но мисля, че всички може да се досетим за какво точно говори. Ще обобщя. Много подредена четворка. Харесва ми. Няма някакъв пънч, който да е единствен момент най-силен. Всичко си е на мястото, където трябва да бъде. Как стигнахме до тук като цяло и как снимаме Гогата? Това е най-справедливото шоу и както знаете вече може да гласувате в Instagram коя песен да анализираме в 4Bars. И сега след ожесточена битка, защото тази седмица имаш МБТ, които гърмат всички класации. Абсолютно. Но много съжалявам. Може би ще трябва да ги снимаме и тях, но ако искате да ги снимаме, трябва да напишете в коментар дали искате да снимаме МБТ, т.е. Има ли толкова хайп? И коя песен? Коя песен от техния албум ви харесва най-много? Какво искате да видите? Да. Аз съм озадачена там, така или иначе. Ще бъде скандално. Изберете си песен от албума на МБТ и ще бъде сниман този епизод, защото е много вайрал в България. Но сега ние все пак, аз лично съм щастлив, че снимаме този епизод с Гогата, защото песента е стойностна. Да. На мен ми дава приятна енергия, така леко е носталгично да се замислиш, обаче все пак е минат пътя, извървяне, поне така звучи и в моята глава и реално се едно поглед в миналото, но пак вече през новото аз еволюиралото, което ми харесва тази гледна точка. Предателствата, всички тия неща ги има в песните, в песента т.е. Да, за доказателство само да сложим като вече една традиция резултатите от гласуването, да може да се види, че не сме подкупни, всичко е честно, честна игра. Не, т.е. който си споделя и си натиска. Да, така е, агитираш си хората, гласуват си и накрая побеждаваш. Да. Макар че да, имахме и Джентаро като избор, имахме и Фо. Сперо. Но малко си поговорим за песента. Да. Ето аз си изказах мнението за песента и стрелях всичко. Един плюс, който дори сега го отбелязах преди да започвам да снимаме, е за самото видео, понеже той е визуалайзер, не е някакво музикално видео динамично. На такива лирични песни аз мисля, че не винаги дори им трябва клип. Да. Тук имаш така достатъчно поглед върху картинката. Не е било нужно да изобразява някакви неща чрез видеото. Лирикса е достатъчен. Тук ще ви го сложа да си го четете. Инструментално. Си го инструментално, е много лиричен. Просто си пасва с цялата идея, според мен, на песента. Абсолютно. И като казваш, че не липсва клип, възможно беше в такъв тип проект да липсва припев според мен, но той не липсва тук и е доста добър. Има го, да, припев е много силен. Защото тия битове предразполагат да редиш, обаче тук не е така. Да. И е направено. Интересното при припева е, че хем е по-семпъл, хем се запомня, но пък и лириката в него е много добра. Да. Защото много рядко може да видиш такъв припев. Обикновено по-запомнящите се припеви са с много кратки, малко думи, а пък тук се е постарал наистина да има смисъл и там, да има посланието. И ме кефи клипа как си обикаля, това е точно тип песен да си я слушаш сам в колата, може би, или максимум такова горин продуктово позициониране. Мене ми направи впечатление също, репрезентва си квартала. Не казва от кой град е, ако трябва да провериш квартала къде се намира. The Get Town. Да, shout-out. Между другото, мисля, че нямаме... Сеща си някой много силен рапър от Плевен. Да. Известен. И тук да не убиме някой. Mastermind е оттам. Той е много силен, да, добре. Защото има един бар. И Плевен ражда таланти, не само Шумен и други градове. Да. И реално сори, че локална на Mastermind един бар е Плевен ме създаде, бате София Осинови. Вярно, да. Като... Така е, запомня си. Относно звука, надявам се го кажа правилно, Фамино е правил микса. Другото яко е, че записа си го е правил сам Гогата, както и той си е снимал кадрите. Някой ги е цъкнал.
Добре. Не, и пак е смисъл, между другото, защото аз винаги гледам да търся смисъла в всичко, което виждам и всеки път си мисля, че хората не правят нищо без да искат. Според мен във всичко е вложена някаква мисъл. Тук, като се загледаш, въпреки че визуалайзър не се случва нищо, кой знае какво, на фона, нали, на целият вайб на песента, той пак е черно-бял, в смисъл, обикаля си из улиците, на черно-бяло е сложено, жълтото много контрастира, нали, ако вече пък си говорим за други работи, жълтите субтитри доста контрастират на черно-бялото, като цяло има някакъв синхрон такъв на цветове. Това е, пак казвам, друга тема, но черно-бялото те вкарва още повече в този вайб, кварталния вайб, в, нали, отново и по-лиричните така нотки. Има идея според мен и в това. Да. И тук всичките усилия, нали, да се запишеш сам, да си снимаш кадрите сам, да си измислиш текста и да го направиш, буквално да си създадеш проекта, това трябва да се оценява, защото не е толкова лесно да създаваш музика. Може да мислиш текстове, има още 100 стъпки на там, които трябва да се направят от някого, или да си платиш, или да ги направиш сам. И това е труд. Като цяло доста малко хора си изпълняват всички тия компоненти сами. Нали? То сега човек казва, че няма как да бъде, нали, всичко, трябва да има хляб за всеки. Дайте шанс на трака, защото си заслужава. И както казахме, е вложен труд. Особено ако търсите стойност, извиня, ще прекъсвам. Особено ако търсите стойност само тогава. В музиката и нещо, което искате да чуете, feel free. Да. Затваряме. Да затваряме с... Ако искате ние да ви показваме къде има стойност в проектите и къде няма, след нашите анализи, се абонирайте за канала ни, ударете по един палец, слагайте камбанката, за да ви сигнализира, когато имаме нов епизод, той обикновено е в сряда. И също така гласувайте в Instagram на стори. Не се знае до седмица дали ще има гласуване. Брат, не! Да. Не се знае, нищо не се знае. Може нещо просто и следвайте в Instagram и там ще сте up to date с събитията, понеже сега, ако имам идея да правим гласуване, нещата може да се обърнат за другата седмица и да не правим гласуване. Зависи всъщност и от коментарите под това видео, коя песен от албума на МБТ искате да видите, дали изобщо искате да видите МБТ в Орбарс отново, понеже те имат, мисля, един епизод до сега, който е много отдавна. Искат. It's up to you, както казват в Румъния. Край.